Вие гледате предаването Фокус Спорт по телевизия Враца. Добър вечер. Ето и по-интересните събития от региона и света. Отборът на Ботев 2012 спечели врачанското дерби над съгражданите си от Норд-Уест в среща от петия кръг на Националната аматьорска лига по баскетбол. Черноморец Бургас нанесе четвърта поредна загуба на Ботев Враца в първенството в Б професионалната футболна група. Завърши четвъртото издание на игрите за Купата на Ротари. Челси стигна до обрат и победа с 2-1 над Ливърпул на Анфилд среща от английската Премиер Лиг. Спечелилият титлата в MotoGP Марк Маркес триумфира и в последната надпревара за годината на Рикардо Тормо във Валенсия. Нико Росберг победи съотборника си в Мерцедес Люис Хамилтън на пистата Интерлагос в Бразилия в предпоследния кръг от шампионата във Формула 1. Ще ви запознаем с тези и други събития от региона и света. Започваме сега. Отборът на Ботев 2012 постигна поредна победа в Националната аматьорска лига по баскетбол. Воденият от играещия треньор Христо Цеков тим се наложи с 8 точки разлика, 71-63 над състава на Норд-Уест. Врачанското дерби се игра в столичната зала Овергас Арена. Двобоят започна точка за точка. Постепенно тима на Ботев с бързи атаки, завършвани по най-добрия начин от Цветан Георгиев, Христо Цеков и Албертин Йорданов, натрупа разлика от 9 точки, която успешно поддържаше и частта приключи при резултат 24-15. Втората четвърт премина равностойно. Ботевци продължиха да разчитат на силното си оръжие, бързите пробиви и спечелиха частта с резултат 18-15. На лидерът на Норд-Уест Калуян Николов стрелбата не му спореше и приключи частта с едва 3 отбелязани точки. За сметка на това Димитър Минев беше най-деен и приключи периода с 8 реализирани точки. На полувремето ботевци вече имаха предина от 12 точки, съответно 42-30. През третата част темпото на игра на баскетболистите на Ботев спадна. Това е стара тяхна слабост. Допълнително повлия и контузията на един от най-полезните играчи в състава Цветан Георгиев, който получи травма в средата на периода. От това се възползва тима на Норд-Уест. Добре в частта се включиха Леон Лалов и Димитър Минев, които отбелязаха 15 и 9 точки. И в тази част лидерът и капитан на отбора Калуян Николов не успя да се разпише, но се умя пък да реализира завидна успеваемост в асистенциите и борбата под коша. Частта завърши при равенство 13-13 точки. Последната част ботевци я загубиха с 16-20, но удържаха предината си и успяха да спечелят с 8 точки разлика 71-63. С огромен принос за победата е Цветан Георгиев, който въпреки контузията влезе минута и 43 секунди преди края и умело задържаше топката, като принуди на 2 пъти да бъде фаулиран. При изпълнението на наказателните удари той беше безпогрешен. За Норд-Уест едва в края на мача се отпуши стрелбата на Калуян Николов. Капитанът реализира 11 точки, но и те се оказаха недостатъчни за водения от него тим. Най-полезен за състава на победителите беше Христо Цеков, който реализира дабъл-дабъл 28 точки и 13 борби. Албертин Йорданов отбеляза 13 точки и 7 борби. Цветан Георгиев се отчете с 12 точки, 5 борби и 12 асистенции. За Норд-Уест най-полезен се оказа Димитър Минев с 13 точки и 19 борби. Калуян Николов записа 14 точки и 11 борби, а Леон Лалов кара 17 точки и направи 4 асистенции. Оценка за представянето на отбора на Ботев 2012 в матча направи треньора Христо Цеков. Добър матч, много тежък. Първата част се започна с най-големия превес от наша страна. Във втората част се задържахме на същото ниво. В борбите беше основният ни проблем, но стрелбата от зоната за 3 точки и бързите атаки пак ни донесоха успеха. Третата част се оказа, както винаги, с най-малка резултатност за нашия отбор. Но след това пак се мобилизирахме в четвъртата част и успяхме да победим, макар и много трудно. Пореден матч. Ти и Цветан Георгиев сте най-полезни. Точки, асистенции и, разбира се, борби под коша. Радвам се, че е така. Цветан за жалост се контузи, но все пак направи 12 асистенции и беше за мен най-полезният играч от нашия отбор. Аз карах 28 точки и също така не е за подценяване и работата на другите момчета. Беше ни много трудно в борбата, но се справихме. В състава липсваха Саша Стаменов и другия треньор Христо Цветков. Да, смятам, че с
тяхното присъствие играта ни щеше да се подобри значително, но все пак успяхме да победим и без тях. Надявам се следващия път да са на линия и всичко да е окей. Вижте какво сподели също един от тримата най-полезни играчи за тима на Ботев в срещата – Цветан Георгиев. Трудна победа, изкована срещу много сериозен съперник. Така ли е? Да, това е така. За първи път да бием другия отбор от Враца от толкова време насам. Тренирахме доста за този матч, за да може най-накрая вече да щупим каръка. И това беше една хубава и сладка победа на Ботев 2012. Ти отново беше най-резултатен и най-полезен играч за отбора. Контузи се по време на третата част, но успя да изковеш пак победата в четвъртата, последните заключителни 2 минути. Така ли е? Да, това беше така. Накрая виждах, че с контузен крак няма как, трябва да се влиза да се помага на момчетата. Благодарен съм, че и те стегнаха в последните минути. Не допуснахме чак толкова лесни точки според мен. Бореха се и в крайна сметка спечелихме двубоя. Коментар за двубоя направиха също треньорът на врачанския Норд-Уест Севделин Манчев и капитана на отбора Калуян Николов. По-добрият отбор спечели, заслужено. Днес играхме слабо, както в нападение, така и в защита. И при такива положения, когато изпускаш под коша, шансовете намаляват, когато другият отбор вкарва. Това е истината. Бяха по-подготвени, бяхме изморени, не бяхме концентрирани и психически настроени, за да вземем този матч. Факт е, че подценихме отбора, защото предишните години се случи така, че спечелихме. Дали било с късмет или с игра, взехме мачовете и това според мен си оказа влияние сега, че ги подценихме и то твърдо, без да го коментирам повече. Не успяхте да се справите и с двамата най-резултатни, бих казал най-полезни играчи, Христо Цеков и Цветан Георгиев. Оттам дойде всичко. Съгласен съм, но баскетбол си отборна игра. Отборна игра е. Имаха добър вариант с смени в отбора, който използваха максимално добре и мога да им свалям само шапка за това нещо. Ние имахме малко шанса да бъдем по-малко отколкото сме реално и това си оказа влияние в края на матча. А и стрелбата на един от лидерите в отбора, Калуян Николов, не вървеше. Той не почти, а всяка среща прави дабъл-дабъл. Тази среща до третата част беше с 3 отбелязани точки. Съгласен съм, когато един от лидерите ти не вкарва, отбора куца. Не мога да коментирам повече играта на Коки. Смятам, че той сам ще си вземе пулка, тъй като беше доста разстроен след края на двубоя. Искам да чета момчетата от Ботев 2012. Те показват една много сериозна подготовка. Аз знам от познати, че тренират много често всяка седмица и това се личи с представянето на терена. Така че още един път честита победа. Според мен се получи едно хубаво врачанско дерби. Вие се познавате отлично и състезателите и на двата отбора. Така ли е? Да, така е. От много време. Ние сме израснали заедно, тренирали сме заедно. Христо Цветков беше нашия треньор. И така, получи се много добре. До третата част играта ти не вървеше и стрелбата ти. На какво го отчиташ това? Не мога да кажа сериозно, но писал на целия отбор като цяло не ни вървеше нито стрелбата, нито играенето. Правихме много грешки и в крайна сметка заради това загубихме матча. Ти си лидер на отбора, всяка среща правиш дабъл-дабъл, тази среща не ти провървя. Тази среща не се получи с дабъл-дабъл. Но следващия път се постараем повече. По мнението на специалистите, двата врачански отбора са считани за фаворити за финалната четворка. Така ли е по твое мнение? И аз съм на същото мнение и според мен двата отбора се представят много добре и ще стигнем до финалната фаза. Мнение за представянето на отборите участници в изминалите 5 кръга от баскетболната лига изрази пред екипа на предаването Фокус Спорт главния организатор Мартин Механджиев. Оценката сигурно е много висока. Аз не искам да казвам кои са фаворити, кои отбори се представят по-силно или нещо от сорта. Оценката е висока, защото все пак мотото на НАОП е от любов към играта и точно това, че толкова хора, отбори и така нататък се събираме и се забавляваме покрай любимата си игра. Това всъщност е най-ценното нещо в НАОП и това необременено общество, което се образува покрай баскетбола, това всъщност е най-големият успех на НАОП, който сме постигали. Можете ли да откроите някои отбори от участниците в този етап на лигата? Ами честно казано, аз не искам да казвам кой се представя по-силно и кой по-слабо. Все пак изминали само 5 кръга. Има още достатъчно много мачове. Отборите ще се подобряват. Съответно, най-важното е, че отборите идват, забавляват се, играят баскетбол и баскетбола се развива. Това за мен е най-важното.